Поредният тир с тока дойде. Айде да видим какво има вътре. Ефенди, давай! Капково напояване. Цял тир с тръбни и лентови маркучи. Ролки по 500 метра, 2500 метра, 1000 метра. Тръбните маркучи са по 400 метра, по 100 метра. Всякакви има за всеки. Предлагаме маркучи без джузи, с джузи през 20 см, фи 16, фи 20, фи 32, фи 50, всякакво капково напояване. Лентови маркучи, лайфлат маркучи. Тира е пълен, има за всеки. Елате да видите насам, цял тир. Наблъскане, сега ще го разтоварим и очакваме вашите поръчки. Елате да видите капковото по-отблизо. Така изглежда една 400 метрова ролка, тръбен маркуч, фи 16. Този е без дупки. Имаме и с дупки през 20 см. Това са 500 метрови ролки, 1000 метрови. 1000 метрови ролки са това. С капки през 20 см има и с капки през 10 см. На който му трябва капково напояване, свържете се с мен, Стоян Иванов от agroзвезда.com.